Забелязали сте, че когато давам съвети за личностно развитие, винаги започвам с вземете един лист хартия и химикалка. Дори препоръчвам да си имате дневник, в който да пишете всичките тези неща, да можете да се връщате към тях след това. Защо е така? Защото когато пишем, ние работим с нашето подсъзнание. Това е единственият начин да работим с нашето подсъзнание, където се съхраняват нашите убеждения. И единственият начин да стигнем до тях и да можем да ги променим е писането. Разбира се, има и други методи, визуализации, хипнози и така нататък, но най-лесната работа е с писане. Затова, когато искате да промените някакво грешно свое убеждение, като например аз не ставам, аз няма да се справя, не съм достатъчно добър, заместването на тези убеждения с утвърждаващи положителни, като аз мога, аз знам, аз ще се справя, става с писане. Затова не се щадете, не се пестете, вземете, харесайте си, има разкошни тефтери по книжарниците, харесайте някой, който ще ви бъде удоволствие всеки ден да пишете в него и започнете още от днес.